Добро утро, приятели! Тази сутрин ме изръгаха от леглото и отиваме на планина да изкачваме връх. Цялата дружинка сме се събрали и потеглихме. Ето го е красивият язовир Белмекен. Колите оставихме на високопланинската спортна база Белмекен. И оттам някои с двойката, други с четворката като мен, тръгнахме нагоре към върха. Пътеката започна леко и приятно, но нещата нагоре не стоят съвсем така. До тук добре, вървиш си по пътечката, хапваш си малинки, тук-там и боровинки, обаче лека по лека пътеката се усложнява, стават повече препятствия и дупето натежава. Ама, щом си тръгнал, връщане няма. И както си припкав по пътеката, изведнъж скова страшен студ. Зъбите ми започнаха да тракат, за това майка ми веднага ме огъна в одеялото. Аз драпах да слизам, защото ще ме изложи така, ще си помислят, че съм бебе. Направихме кратка пауза, малко снимки, малко презареждане на батерията. Не може само вървене, трябва и храна. Опънахме кокалите за кратко, невероятно е. Малко цунки-гунки и потеглихме. Духаше страшно студен вятър, лапичките ме замръзнаха, затова бях увит в одеялцето на топличко. Помъчих се да се докопам до червените бровинки, но не ми се получи. И редувахме малко вървене, малко носене, тъй като търтите ми кокали се изморяват все пак и трябва да ме поносят, а и духаше много студен вятър, както ви казах, така че майка ми се притесняваше да не ме схванат краката, затова ме беше увила в одеялцето, когато ставаше много студено. Този връх не се води много тежък, но не е никак за подценяване, да го знаете от мен. Борех се с травите, борех се с камъните, борех се с штурците, а те бяха много и подскачаха около нас навсякъде. Експириенса беше на макс. Времето там е изключително променливо и както е мрачно, след малко започва да пече и така се радваш на слънчето, защото те изгрява, иначе е супер мега студ. И какво да ви кажа, катериш и няма стигане. Тък му виждаш, че идва края на върха и като се качиш там, има още път. Но не ме гледайте, че съм малък. Аз съм малък, но съм корав. И успях да се кача на върха. Сам самичък, сей тия 4 щеки. Какво да ви кажа, джигера ми излезна. Ама си заслужаваше за този момент си заслужаваше. Вярвате ли ме, че през целия път съм си мислял за този сандвич, как ще го похапна на върха сладко. И това ми даде стимул, да. И да не си помислите, че съм с право черво. Просто като си хапна и обичам да наторявам. Горди и щастливи от покорения връх, цялата група се отправяме към хижа Белмекен. С татко ми двамата водим групата. Той носи багажа, аз си нося дупенцето, ама кой както се уреди. Природата е най-добрият лечител. Мълчаливо слушайки я, изцелява душата ти и ти дава радост. И изведнъж, ту наляво, ту надясно и баш в лайното прясно. И така пътър от 2626 метра над морска височина слезнахме на 2050 метра, където е хижа Белмекен. Стигнахме до удивително планинско езеро, което се намира точно пред хижа Белмекен, а иначе наричано Белмекенското езеро или Хижарското езеро. Ето я и самата хижа Белмекен. Вечер изморени, жадуващи да стигнем до нея, да се стоплим, защото сме премръзнали, и тя ни посреща с добре дошли. Ето я и табелата, с която да се изфукам, че съм там. И всичко хубаво приключва до тук за мен. Когато се приближихме до входната врата, какво да видим? Табела забранено за кучета. Олеле, майко, ами сега куча пазач ли ще ставам? В тази тъмница вън? Ще ме оставите вън? Под звездите? И добре, че съм си чаровник, защото хижарът не можа да устои на моята чаровна красота и разреши да пренощуваме в хижата. А аз бях толкова изморен, че щом се докопах до леглото, веднага заспах. И на сутринта, зареден с нови сили, готов за нови подвизи, и сега да освободим чакри-макри сутрешните ритуали, пиш-миш, тръц-пръц, всичко по реда си. Какво да ви кажа, чистия въздух така ме влияе. Утрото тук е вълшебно, просто удивително.
Какво ни трябва повече? Слънце, пържени филийки със сладко и гледка, която пълни душата ти. Но всичко хубаво има и своят край. Поемаме обратно по пътеката към големият град. А от тук ли? От тук си откраднахме много. Много красиви гледки, много положителни емоции и прекрасни мигове, които запечатахме в сърцата ни и ще помним винаги. Срещнахме и кравичката Милка, чухме шума на вирчетата и рекичките, които имаше по пътечката ни, хапнахме си диви плодове, усетихме аромата на цветята, забавлявахме се през лабиринта на природата. Огласих Рилските Балкани зарад ей тая котка, която ме дразнеше. Прекарах време с любимото си семейство и се заредихме истински.